хора. Ма ти си такъв красавец, как ще те, не? Ах! Ти си направен да се показваш пред хора. Първи април. Здравейте, първи април. Ти си направен да се показваш. Виждаме ли си двамата? Ето, аз вече говоря, да, не, ти не се виждаш. Пак си се скрил. Ти си направен да се показваш пред хора. Първи април. Ще трябва да говорим доста грамогласно, между другото. Сега обаче аз трябва това нещо... Да го споделиш? Точно така. А, стига, бе! Как работи това сега? Сега виждаме ли? Не хич ме няма в това отношение, много съм зле. А, не също. Какво ми приятно, здравейте. Е, как погледни каква стойка, какво чудо? А, стойката не е моя. Тя е на други хора. Чай, ох, това е трудно. А, добре, ето така. Я. Така, хоп. Ех, чехо. Чакай сега, чакай. Колко е ведра. Защо си толкова ведра? Защо? Аз когато ме пуснат пред камера, не съм толкова ведър. Не трябва. А защо? Защото съм ведър само в радиофоничен стил разговор. Искаш ли да направиш 30 секундно откриване? Оле Боже. Само лоши идеи днес. Да, мога да се пробвам. Какво трябва да говоря за 30 секунди? Ми не знам каквото си харесаш за 30 секунди. Аз мога да не говоря или да говоря безкрайно. Боже, защо? Аз трябваше да си изчерви, а ти си изчерви. Това е много сладко. Тя си изчерви. Чакай, сега ще се опитам пак да го постна. О, Боже. Тя се опитва да поства. Точно така. Не ми се получава. Не ми се получава. Само един път опитах. Как става сега? Чакай. Стигнал до някъде. Нищо. Няма нищо. Ами тя лечи, то такива, да. Тя днес не ти се пости. Какво? Тя тежи малко повече, отколкото аз като съм се родил. Защо той няма микрофон? Той трябва да има микрофон. Фак? Той е по-забавен от нас, двамата са брани за... От мен. Батко, да. Значи сега пак си тръгваме с по-дългия единичния. Да. 53 секунди, който при теб е 30, аз ще ти дам знак. Да. Този път нямам телефон, тъй че трябва да ми дадеш знак. Няма да пусна Кирана да го преща, ще се притесни. Какво? Аз мога да се притесня? Това няма значение. Примерно. Ще дойда по-напред и той не, защото и сега много ми избиваш. Така ли? О, ужас! Да се мръдна ли назад? Шегувам се! А, добре! В момента си идеална. Добре, сигурен ли си, че... Да, че виж, откриваш си, ти пускаме едно парче, с това пускаме ритъма на столицата с Катя. Да! Ето! Може да закапе тя. Започва ритъмът на столицата с Катя Василева. Катя Василева, точно така. Добре. Това е 1 април. Тя е водещия на Катя. Не са 1 април, също така. Ко водеща? Много тя е водеща. Тая. Значи, реално ко? В стрима заглавието пише късното шоу с Керана, а и Димитър. Ти го написа? Да. Ето манипулацията в интернет. Абсолютно, да. И най-странното е, че ще трябва да гледам в гръб и да говориме силно, защото може и да не се чува като хората. Но пък можете да ни слушате по радиото. 945. Така може да ни чуете най-добре. БНР плеер. И всякакви други third-party апликации, които можете да ви хрумнат, да ни слушате Радио София. Даже не знам дали се виждам в кадър, но... Аз много се радвам, че днес специално за майка ми съм се стресала, защото тя имаше много големи оплаквания за това как съм се появила в миналия стрим. Обади ми се и нямаше, нали, добре се справили, хубаво говорите, просто беше защо съм се появила в този външен вид. Майка ми е много финна и много елегантна, много женствена жена. Реално, ако ни видите в началото, наистина много си приличаме, но в последствие, ако прекарате повече време с нас, виждате каква огромна разлика. Виждате, тя е класна жена. Класа. Има толкова много класа в нея. И след това се появявам аз. Не. Да. Ти имаш. Просто имаш много буйна коса, която малко способи за овладяването и могат всъщност да овладеят наистина. Благодаря ти, че ме оправдаваш и се опитваш да ме накажеш да изглеждам по-добре, но не. Е, така момчета се правят комплименти. Ето наръчник за да. О, да. Но специално за мама, с опашка, прибрана коса, всичко шест.
И другото много важно е, значи обикновено се правят комплименти за обувките на жената. Винаги действа. В този случай обаче правим комплименти за чорапите на патенци. Искам да ви покажа, това са моите чорапи. И те са два различни. Това е на много патенци. А тук имаме едно главно пате, което се къпе в душ. Но мисля, че сега е момента, в който трябва. Трябва да открием радиото. Открием радиото. След малко ще имаме жив репортаж от новооткрития фабричен център в Перник на Тесла. Както вече казахме, ще правят биосъобразни винкели. Моят ко-водещ Кирана го добави. Тъй, че това ще се случва в този час, а да и също така, може би ще си говорим, може би ще има късно шоу, най-важното ще има адски много музика. Това духовито и гласовито момиче Кирана ще бъде водещата на късното шоу, но преди всичко друго имам една много любима песен от началото на 2000-та година, Горилас, за вас. Е, направо се получи като по филмите. Беше много добре. Виж, Горилас. Кое? Сега като пуснем стрима, да. За което вижте вите спустрим. Трябва да обереме музиката. И реално не може да се кефим на музиката, защото има стрим, защото Фейсбук, дори да имате най-изчистените права на света, просто казва... Интересно. Вижте, да? Това не го знаех. Пък може да го знае само и радиоводещи. Не е работа да го знае радиоводещи. Радиоводещи е този, който създава интимна атмосфера. Да, правилно, всъщност така е. Но в България, всъщност, всеки един човек, който се занимава с нещо, се занимава поне с още 5-6 неща. Така работим. Тъй като сме. Не знам, не мисля, че проблемът е, че ни е народопсихология, мисля, че основният проблем е, че просто живеем в такъв свят, в такава държава. Има малко сме. Мисля, че това е проблемът. Да, така че предполагам, че освен, че това ти е работа, се занимаваш с много други неща, допълнително към това. Като как? Да знаеш, че когато пускаш стрим, не можеш да пускаш музика, защото Фейсбук просто ще те банне. Просто ще го отреже и няма да може да те чуе теб, защото мен няма смисъл да ме чуе, така не всеки стъпък. Напротив, все пак. Да, аз съм само ко-водещ. Нека да е ясно, ко-водещ, това е водещ. Между другото, два лъва са в момента в студиото. Тежко е. Странното е, че обикновено не питам за зоди, но... До момента, в който питаш. Не, защото по принцип не вярвам в зодиите, но просто... И аз, много интересно, как не вярвам в зоди и винаги се намирам в ситуация, където питам някой каква зоди е. Защо имам чувството, че имаме слушател? Добре, слушам те за зодиите. Ще разберем след секунди. Да, бе, та това, че не вярвам също, но редовно питам някакви хора каква зодия са. А защо? Имаш нуждата да го направиш. Аз при себе си не мога да го рационализирам. Въобще. Много е странно. Хем не вярвам в това, защото не можем, моят логичен мозък, противно на женския мозък, нали? Не, аз смятам, че много жени са логични, това не е вярно. Но противно на това, не намирам логика в това, да има логика в зодиите. Обаче, въпреки това, питам хора и на базата на това си правя изводи за тях. Сега, една вътрешна информация за вас, преди да продължа разговора с нея. Имаме слушател, но тъй като... Вие сте в лайвстрима, ще трябва да се вържете за БНР плеера или да си пуснете 945, за да чуете кой ще ни се обади по телефона, защото няма как да се случат нещата. Тъй, че чакаме ви и на правилното място, в ефира на Радио София. Където предаването е Ритъмът на столицата с Катя Василева, следващия час ще е с Антония Каменичка. Ако се появят в студиото, ще бъде идеално. Добре сте дошли, момичета. С удоволствие ви включваме да стане максимално весело студиото. Ако пее, нали, няма да ни... Ти можеш да пееш. Това ми е най-любимото парче. Това е Feel Good парче. Аха! За 1 април. Много съм доволен. Имаме си слушател. Да, много ми е интересно. Сега ще има слушател. Човек, хора, които... Ох, да. Копки. Ако да отплъвиш. Идеално. Честит 1 април, приятели! Аз се опитвам да бъда Димитър Ганев, при все, че се опитах до сега да съм Ива Дойчинова, да съм Катя Василева. Ще се пробвам да
да вляза в обувките, може би на Дани Конов, но ще разберем в третия част, тъй че ще трябва да останете с нас, за да чуете в кой ще се превъплътя. Има обаче един човек тук до мен, който няма нужда да се превъплощава, защото тя онази готина така, където се кара от сцена. И иначе казано, Керана, която е, какъв беше, музикант на половин ден, но пълноправен космонавт. Да, точно така. Точно това е. Да. Това е моето описание в Инстаграм. Виж кой се е подготвил? Кой се е написал домашната? Журнализма и БНР вървят ръка за ръка. Добър вечер, казвам на кого? Стефча, отвинаги мога да те разпозная. Не можа. Тук трябва да си имаме една бяла дъска, където да отбелязваме колко пъти са успяли да се пошегуват с мен. Колко успешни и колко не. Здравей! Какво правиш? Да, така е. Той се опитва да се свържи доста често. Аз съм много трудно откриваема по телефона. Това е така. Но виж, ето по този телефон може да ми откриете днес. Това е просто... Какъв шанс? Можеш ли да ми разкажеш твой любим виц на Прима Виста? Ето сега. Защото е 1 април. О, да! О, не! Идеално. Да, слушам. Така. Да. Боже, да, това... Да. Какво? Кога? Господин Пейков, с неговите слухови ефекти, ми, по принцип, между другото, до момента, 2 от 2, и най-важното, което е култовата награда по радиото, печелите усмивка по радиото. 2 дори. Днес 2. Бонус. Това е Стефан Николов. Той така. Е доктор. Всъщност, доктор Стефан Николов или доктор Стеф, също така. Добре, да. Доктор Стеф ми харесва. Доктор Стеф. Звучи много професионално. Така, твоята специалност всъщност каква е точно? По какво си доктор ти? Как се преподава физика, защото на мен нито една госпожа и господин в детските ми години не успя да ме навие да се... Мисля, че това е много трудна задача. Да. Ага. Още едно доказателство, че учителската работа е най-трудната работа. Факт. Всъщност. Ама вие трябва да сте и актьори, между другото. Или се бъркам? Актьори, аниматори, всичко. Да. Реално, замислял ли си се, позволявам си да говоря на ти, защото вече счупихме всякакви бариери в това късно. Това е доктор Стеф. Замислял ли си се, че може би си имал повече публика, отколкото актьор на моменти, като преподаваш? Да, всъщност с доктор Стеф се запознахме още преди той да бъде доктор. Заедно в клуб на знаещите Квант, който аз често в други медии се обръщам към него като клубът ми по физика. Но всъщност това много го ограничава, защото той не е просто клуб по физика. Много добре са го кръстили клуб на знаещите, защото всички хора, които имат интереси, които просто каквито и да било интереси, които са повече от това, което ти дават в училище, можеш да дойдеш в този клуб. И аз отидох там и се запознах с страшно много колоритни личности, една от които беше доктор Стеф. И заедно с него, в началото аз самата имах собствен отбор и правихме състезания в аулата на Техническия университет Пловдив, където, да, които бяха точно като натиси си на сцена. Пържата и ни прожектори, защото тогава нямаше лед прожектори. Седиш, потиш се отпред, задават ти някакви въпроси, да те пътят още повече. И в началото си спомням, че имах собствен отбор, бях капитан. И в последствие вече заедно с доктор Стеф имахме експериментален, не знам как да го нарека, отбор. То не е точно така, но той подготвяше точно така демонстрации. Той подготвяше много голяма част от задачите и заедно ги показвахме.
на участниците. И правихме течен азот с... Точно така, да. Това... Да, без тази част. Радвам се за колето, защото мога да съм днес тук. И така всъщност се познаваме с него. И той е минал през целия този път и смятам, че всъщност доктор Стев е един от хората, бих казал, като скелет на Клуб Квант. И той е една от причините. Господин Базелков е човекът, който го основа. Васил Базелков. Но смятам, че този клуб до ден днешен все още съществува основно и благодарение на доктор Стефан Николов. Добре. И да, и на всички нас. Обаче на всички други аз се появим, я не, но това е един човек, който постоянно трябва да имаш колони, които да държат дадено място, то за да не падне. Това дали то ще има стъкла, или дали ще има ваза, или маси, не е толкова важно. Трябва да имаш колони, които да държат сградата. И Стеф мисля, че представлява всички тези колони, които просто държат основата и не позволяват на това нещо да рухне. Мисля, че съвсем спокойно мога да заявя пред господин Пейков, който е един готин плодивчанин също. Ти си моята колона. Че нашето следващо изнесено студио вече знам откъде ще е. И със сигурност ще има трикове с течен азот. Тогава стрима ще стане още по-интересен. Или интересен, или страшен. Еми, ще разберем. Ще разберем дали Терминатора и сцените са били автентични или не чак толкова. Да. Да. Стеф, много ти благодаря, че ни се обади. Ще се постараем да продължим. О, ние те първа започваме. Да, така. Реално мисля, че до 2:30 сме запълнили програма или просто ще спра моя микрофон, Кирана ще продължи да говори и ние сме идеални. Кошмар. Само не знам... Няма да има повече слушатели. Хайде сега, ще роти. Благодаря ти, доктор Стеф. Господин Никола, благодаря изключително много. А ние, естествено, какво друго, освен да се впуснем и в малко музика и да продължим с ритъмът на столицата, както се разбра от всичко, което се случва. Rumble and Sway. Включете се в нашия стрим. Елате на телефона. За Бога, това е късното шоу с Керан. Кошмар. Кошмар. Добре. Доктор Стеф. Специални целувки. Добре, това е много хубаво. Всеки път отивам да отворя прозореца. Топло ми. Той реално никога не е бил затварян. Този прозорец. Добре, има хора, които коментират. Не могат да... Когато гледам натам, виждам белият кръг и след това като погледна, виждам зеленият кръг. Това са ми зелени очите, между другото. Да, точно така. Това е истината. Готината, че в смисъл има динамика в моето. Аз мога да се появя или да изчезна. А аз винаги ли съм появена? Сега си излизам ли от кадър? Сега си извън кадър. Чакай, след около 10 секунди ще се види тук. Не, повече 10 секунди. Имаме забавене? Страхотен дилей има, между другото. Сори. Иначе забавене. Тя е права. Аз използвах англицизъм, а миналата седмица си говорих с филолог по български за Бога. Боже, постоянно ми се случва. Много често и... Да си говориш с филолози по български? Всъщност, да, всъщност постоянно ми се случва да си говориш с филолози по български, поради просто причина, че майка ми е филолог. Mm. Да. Mm. Да. Mm. Да. Тъй като имам... Здрасти, маме! Тъй като имам майка, която е изключително изпедепсана в българското произношение и език, нямаше нужда... Може ли някой да ми дефинира думата изпедепсана? Чакаме ви в стрима или се обадете на 02-96-356-50. Аз за първи път чувам тази дума. Сигурно след малко ще ми напиша в лично съобщение във Фейсбук. Да. Напълно... Как да го кажа, пълен професионализъм в дадена тематика. Си изпедепсан? Да. Аз трябва да се записам на този етап. Интересно. Изпедепсан. До 3 часа до вечера. Това е етимологията на тази дума. Много ми е интересно. Искам да разбера откъде идва. Изпедепсан. Аз забрах, че ти имаш тази дарба.
О, да. Пресвета Дева. Но също ще използвам по-евтините думи, обещавам. В нашото семейство също, което е много... 30 секунди. 30 секунди. Да. Ето виж, защото не е наша песен. Защото е нормална радиофонична песен до 3 минути. А не тези изпедепсани неща, които ние правим. Трябва ли да си слагам слушалки? Ако държиш. Не държа. Аз трябва да имам връзка с господин Пейков. Така. Ох, то лаптоп ме направи. Да, създава ми. Искам да извадя една хилка и да започна да играя тенис през него. На маса. Хоп. Значи, ние след малко ще играем на тенис на маса. Това е късното шоу с Керана. И с... Този не го познавам. Значи, ако консумирам водка съм Наско, ако консумирам текила съм Краси, а ако консумирам хубава българска автентична ракия, отговарям на Иван. Защото там нещата да, стават. Мисля, че това е единственото име, на което можеш да отговаряш. На Иван? Българска ракия, да. Защото всичките други изчезват. Така. Може би евентуално да си. Не съм много запозната. В нашето семейство започнаха да пазят ракията далечна, защото аз използвам основно за дезинфекция. На мебели. Нали? Не за вътрешна или нещо, на мебели. Също. О, не, той си хвана за главата. Край се сгубихме! Господин Пейков, за да предам на вас хора, които не сте в стрима, и ако не сте в стрима, защо не сте в стрима, господин Пейков се хвана за главата. Как може ракия за дезинфекция? Да, така е. А другото, за което смятам, че ракията може също да бъде използвана, са масажи. Не, думата не е правилна. Разтривки. Разтривки. Не можеш да правиш масаж с ракия. Какво значи масаж с ракия? Както правиш фондю с българско сирене. Не става, не работи така. Значи, ако правиш, ако използваш ракията, за да мачкаш нечи гръб, кой е болен, настинал, правиш разтривка. Това е разтривка с ракия. Точно така. Дълбоко ги ценя. Между другото, най-гадното, но най-ефикасното, което става въпрос за някой, който има такъв дихателен проблем. Да. С мед. С вестници. О, знам, баба ми правеше. О, не, това ми беше най-мразно. Как? Аспирин натрошен. Записвайте си, това е рецепта. Баби на рецепта за всякакви дихателни проблеми. Значи, слагаш един вестник. По възможност, вчерашен. Може, не знам. 168 часа. Ако все още намирате вестници. 24 часа стига съм рекламирал вестници. Така. Да. Миска се хвана за главата. Аз ти казах, че не е добра идея да съм водеща. Окей. Така. Приятно ми е се. Слагате вестника, разпоставите. Първо го намачкате, за да не е толкова твърд. Гледайте в стрима, защото показвам. Да, аз показвам също, оказвам с ръце. След което, трябва да има натрошено черно пиперче. Натрошено аспиринче. Поливате с ракия обилно. След което това нещо се слага върху нейлон, евентуално, защото не искате да се просмуча, въпреки че точно се просмуча. Няма как. Отгоре слагате един шал и това нещо си го залепете на врата. Първоначално ще усетите агония, болка, омраза, да, всичките чувства, които можете да се сетите. В целия спектър на негативната емоция, всяка едно чувство, след което го завръзват. Но реално, в момента, в който свикнеш с умопомрачителната миризма, от която ми се забиваше свят като дете. Свикнеш? Ти си свиквала? В един момент вече свикваше, когато става топличко и приятно. До момент, в който сутринта не се събудиш и всъщност е ледено. И буде, и цялото ти гърло е станало релефно, защото по него е залепнал черен пипер и аспирин. И повече не можеш да излезеш този ден навън. Да, спомени. Детство мое. Най-хубавият спомен сега ме подсети. Аз съм между другото един от тези 10% по света, които са алергични към аспирин. Не. Да. Разбрах го по един странен начин, в който просто после бях като географска карта, много е яко. Топография, всичко е 6, така, стресната майка, семейство, всичко е много готино. Минаваме напред. Аз имам гадже. Тя е много мило момиче, което е лавица, дълбоко агресивна. Значи няма как да е мила. Издаде се. Мило момиче. Кавичките се видяха в стрима, така. Но най-важното беше най-добрият ми приятел. Аз в това момче се кълна. Той е мой брат, друга майка. И така, той в едно време нещо ми беше набрал. И излизаме ние в едно заведение, пиеме си. И той вика, знаеш какво? Ели, сега. Ако искаш да го гътнеш по бърз и ефективен начин, спи му една чаша вода, пусни му едно обсаринче и му кажи, че сода. И викам, ева, бе, аз за какво ви ги казвам тия неща, за да не ме убиете, това какво издава на момичето, но се разделихме. Да, предполагам. С най-добрия приятел, не след опита,
за твоето приключване или преди? Каза, че спрайт не мина номера, защото го усетих веднага. Да, така е, така е, така е. Спрайт има вкусна ябълка, малко или не глупости, да спълни глупости. Но куда да се бил? Тъй като предния час си говорихме за котки, сега този час може да си говорим за странни алергии и странни бабини рецепти. Да. Добре сте ни дошли, 029-6-356. Споделете вашата алергия с нас, а ние можем да намерим решение за нея. Евентуално. Или защото вече очевидно ще става регулярна рубрика, защото аз намерих човека, с който бих искал да ко-водя forever. Но. Трябва да се допиташ и до твоята публика. А не, тя публиката, зрители, тя публиката е готова. Зрители? Слушатели. Имаме и зрители, имаме слушатели. Здравейте! А както сме да отворим прозорец, може да има и хора отдолу. Това между... Ето, заради това имам проблем да си комуникирам с лъвици. Защото винаги те кара да си забравяш мисълта. Прощавай. Може да си записваш. Да си записвам? Да. Къде? Преди малко каза, че се чувстваш като... Защото лаптопа ми, уважаеми слушатели... Беше между нас. Беше между нас. Приличаш, все едно си опънал мрежечка за пинг-понг. Само трябваше да ги въоръжиш с по една хилка. И да започнем борбата. Тук и сега. Мисля, че можем да продължим нататък. Значи за момичето, което е пълноправен космонавт, господин Пейков, ще трябва да и пусне песен. Искам. Песен. Господин Пейков, като не сте лъв, тогава Козми Гърл и Джамиро Клай, приемете го като поздрав към всички, които са лъвове, не лъвове, но ето за едно космическо момиче, един Джамиро Клай с Козми Гърл. Благодаря, благодаря. Чакай. Не, аз не останах тази тенис. Сега си навключен микрофон. Да, ами специално си бях забрала един потик, на който пише Козник и току-що смятах да го покажа, да го демонстрирам, да се разгърди, но погледнах надолу. Джамиро Клай! Да. Да, това, значи това не е добър знак, когато всъщност си мислиш, че си облечен с едно, но когато погледаш надолу, се оказва, че си облечен с друго. Не е добър знак. Не е добър знак. Не е добър знак. Да. Сега започваме нашия терапевтичен час. Кога за пръв път се почувства така? Така. Много често... Мисля, че на всички ни се е случвало да открием... На всеки му се е случвало да в някакъв момент да се окаже с блуза наобратно. С друга част от облеклото си наобратно. С два различни чорапа. С един къс, с един дълъг. Онзи ден открих Митко, нашия бърбани, с който петичката му беше завъртяна от обратната страна на кръчето. И той не беше разбрал, да. Изглеждаше много неудобно. Но го спасихме. Правихме петичката. Добре ли му е кръка? Да. Вече, да, ми беше малко, да, не знам. Аз усещам дискомфорт, изкривен. Само докато ми го описа. Да. Така е. Тежко е. Този стрим. Но тази лампа, уж трябва всичко да е по-професионално, но аз имам проблеми да гледам към нея. Ми не дай да гледаш към нея, гледай към мен. Така е. Мисля, че този разговор се движи много зле. Много зле. Защо? Идеално е. Сега разбирам. Между другото обаче не виждам зелено. При мен е някакво синкаво такова. Така ли? Това е защото очите ти иска да компенсират. Трябва да виждаш точно обратният цвят в спектъра. Всъщност. Ха? Да. Да. А ти колко време прекарваш в Google? Ох, много. Аз съм от хората, които като ми зададете въпроси, аз не мога да отговоря на въпроса, си вадя телефона и започвам да чета. До момента, в който моят интерес и любопитство не са задоволени. И докато не стигна в 3 часа през нощта до темата, защо котките са депресирани, без да търся дори тази тема. Без да го търся. Новата тема е защо кучетата никога не са депресирани. Не знам, не съм сигурна, но мога да започна да гугълвам сега. Но не мисля, че е моментът. Ще се въздържа, за да е по-професионално. Този влак отдавна... Професионално? Значи сем спряха да ни слушат. Да, след като тук споменахме спрайт, аспирин, обсарин. И просто отиде. То отдавна отиде. Аз също не трябва да държа контролната. Къде бе? Всъщност, един интересен въпрос е човек, който се занимава с такива неща. Много ми е интересно. Ние в нашата песен драма използваме думата нутриболи. Проблем ли е това за едно радио? Може би трябва да е цензурирано. Защото си спомням, че бяхме кандидат. Да, бяхме кандидатствали дори в БНР топ 20 за нея и тази песен не ни приеха. Може би защото беше много лоша. Също така. Може би. Но наистина се чудих дали... Не, това не е драма. Грешка. Това е в песента не. Да. И, точно така. Сега, мисля, сега това може ще да спрем за малко стрима, за да може да препотвърди творчеството на Кирана и всичко ще бъде.
Да. Както примерно цех за сънища в началото трябваше да се казва Занакс. Де щяхте да имате проблем. Да, точно така решихме. И всъщност смятам, че цех за сънища е много по-красиво име. Занакс е много цинично. А цех за сънища е по-романтично. Ето говорихме за романтиката и акустиката, да, и акустичните изпълнения. И сега може би ще си говорим за тях във фирма, не знам. О, да, о, да. Отиде към край. Че ми ръкоятва и към край. Движи се, движи се. Това е късното шоу. Това е късното шоу. Аз съм, значи до момента бях Ива Дойчинова, Кати Василева. Мога да се представя като приятел. Бъди Керан. Аз ще бъда Митко. Не мога. Добре, не дей. Имаш много приятен тембър на гласа. Не съм сигурна колко е вярно това. Но може да се обадите и да ни потвърдите или отхвърлите тази теза на телефон 02-963-5650. А най-важното, ако се сещате за бавени рецепти, които помагат срещу алергии, или ако имате странни алергии, също ни звънете, защото тази вечер терапевтичният час на Димитър Ганев и Керана е отворен и ще терапевтичният час, тези терапевтични 3 часа. Даже призовахме Рейчел Роу да звънна отново, тъй че Рейчел, ако имаш нужда, звънни ни. Ние приемаме всякакви видове спасяване от това безидейно нещо, което се случва в момента, но пък най-сладкото е. Между другото, говорихме си за, че ще си обърнем внимание, ще спомним си от преди 2 седмици, защото аз съм живял в Берлин, ти си била в Мюнхен. Точно така. Много, много тежки години в моя живот. Защо, между другото, интересното е, в Мюнхен съм ходил само да гостувам. Тогава трябва страшно много да ти е харесало. Да. Ето. Така. И винаги бяхме в покрайнини. Но ходихте да се разхождате по центъра. Няма как. Няма как. Което трябва да го отворя. Просто нещо, което много искам да споделя с хората. Това е като Батман и с Супермен. Нещо, което просто току-що ми хрумна и наистина имам силното желание да го споделя с нашите слушатели тази вечер, е, че ние в България цяло и в Европа сме свикнали да имаме ясно обособен център. Нали, пияца, някаква главна. Да държим в България с тази главна улица, където излизаш на главата, излизаш на центъра и се разхождаш там. Точно така, стъргалото. Баща ми така го нарича, интересна истината, не съм го чувала от никой друг. Но просто да излезеш там, не се знае какво ще правиш, но излизаш там. Да те видят хората, те да те погледнат. Спомням си, когато за първи път аз каснах в Тайланд, бях супер объркана, отидох, нали, вече при моите приятели, които се бяха установили малко или много. И отидох при Себастиан и му казвам: добре, Себастиан, всичко 6, айде да ме водиш на центъра. При което Себастиан ме погледна и каза: тук няма център. При което аз, нали, мозъка ми се щупи в този момент. Просто, нали, опита се да пресметне, но след което се отказа и каза: как така няма център? Викам, ти нещо не си разбрал, объркал си. Няма как да няма център. Няма как да няма център. Навсякъде има център. Има център, има главна улица, искам да ме заведеш там. И знаеш ли какво е интересното? Те нямат такова нещо. Там няма център. Няма ясно обособен, или както ние си го представяме, точно като площад, като някаква пияца, на която имаш фонтани или някакъв паметник, поща, нещо, на което да се чакате, или примерно НДК. И няма център. Няма център. Не можеш да си направиш среща някъде. Не знам къде си правите софиянци среща. Старите софиянци си правихме на аптека, но вече това не съществува. Аз знам, че на попа също някакви хора си правят. Да. Това даже го знам къде се намира. Но в Пловдив, примерно, си правиш на пощата и на бингото. Например, среща, ето така, там няма такова нещо. Нямаш център. Няма главна улица, в която да се разхождаш. Няма такова нещо. Там всъщност много трудно можеш да намериш открито пространство, което не е храм, и е пешеходна зона. Много интересно. Просто наистина това беше нещо, което ми щупи мозъка. Щупи ми представата, която съм имала, и онзи мим, това меме, което е that my whole life was a lie, просто тотално влезе в употреба в този момент. Така, извинявайте за това лирично отклонение, но много исках да го споделя с вас. Да знаете, че просто ние сме много щастливи, че си имаме център и си имаме главна, и всеки път, като излезете, се разходите на главната или на центъра, трябва да го цените това нещо, защото има хора, които не могат да го правят това. Няма главна, няма център. А дали реално те си по-щастливи или по-нещастни? Виж, знаеш ли какво е интересното? Че няма как, според мен, защото това все пак е едно субективно мнение, но аз смятам, че няма как да знаеш
нещо да ти липсва, ако ти не знаеш какво е това. Факт. Например, аз, ако е някой човек, който никога не е опитвал кока-кола или да защитяваш ли това нещо такова, не знам. Някой човек, примерно, някакъв азиатец, който никога не е опитвал мусака, няма как да му липсва, защото той няма представа, той дори не може да си го представиш това нещо. Ти трябва да си представиш това нещо, какъв вкус има, какъв аромат има, за да може то да ти липсва. Ти дори не знаеш за неговото съществуване. Mm-hmm. Така че не смятам, че на тях им липсва. А какъв ти беше въпрос преди това също? Може да ми го зададеш пак, за да се върнем обратно. Значи на 39-то продуктово позициониране, откакто сме започнали тези 45-ти разглас, ще банкротирам. Аз тотално забравих за какво става въпрос, но един стар българин би казал, те нищо не знаят, що да се опитваш да така е. Те са, просто са лишени от тази манна небесна. Възползвам се от националния филм да направя реклама, правя чудесна мусака. Рядко, много рядко, но чудесна. Като мусаката ми е един път. Във всеки един смисъл на думата. Ако искате да опровергаете керама, 029656. Сега, ти ме питаше за Мюнхен, нали? Нали точно така? Какво за Мюнхен? Да, чакай да се върнем обратно. Да. Ти си живял в Берлин. Колко време си живял ти в Берлин? Защо по дяволите си живял в Берлин? Какво правиш там? Защо реши? Година и половина. Година и половина. Правих детска телевизия. Детска телевизия? Mm-hmm. Това всъщност е забавно. Mm-hmm. Е, какъв език? Ти знаеш ли немски? Да. Защо? 21 години. Ми, защото баща ми реши, че цялото семейство знае английски. Защо да не прецакаме да знае немски? Точно, къде си го учил? В частно немско училище. В което имах най-големите, с цялото уважение на света, защото ме научиха на немски, но най-големите цепери, които бяха обикновено германци. Разбира се. Да. Да. И най-важното нещо между... Добър водещ си между друг. Най-важното беше в 9-ти клас, аз бях най-добрия в училището, казах аз скромно, защото съм лъв. Така. Да. Така. И в 9-ти клас, най-добрия по немски, единствено човек, който говори непрекъснато и само на немски, и след секунда ще имаме слушател, но ще си разкажа историята, ми оставиха петица. Значи цял срок, два срока, аз имам 6-6-6-6-6-1-5. На класното 5 и тя ми остава 5, на което естествено баща ми в този момент откача. Вика, аз за какво ги давам тези пари за частно обучение? Отива той в училище, след като аз дълго време наред му казвам на тате, в смисъл, наистина, не съм виновен. Не съм виновен. Отива той и тя казва, германката, тази Карин, която му казва, че писал ми е нарочно петица. Аз съм бил защитица, но ми е писал петица. На въпроса на баща ми, защо? Защото се държи тенденциозно. Какво означава тенденциозно? Отговарям иронично на немски. И той така вика, не е ли това идеята на комуникацията на немски, иначе му се получава ирония на чужд език. В смисъл, това смятам, че дори е за по-висока оценка. Що можеш да си смееш? Значи, според мен, най-висшето доказателство за това, че си овладял един език, е да можеш да използваш хумор на него. Да си забавен, да си смешен на този език. Много ми е приятно да бъде с теб. Много хубави комплименти правиш. Имаме слушател. Добър вечер. Нека ти си сложиш слушалки. Добър вечер. Така. Не, господин Ганев съм. Да. Добре. Съгласна съм. И после разтривка с ракия. Да не забравяме. Така. Така ще ми направи гласа още такъв. Меден Загорски ли беше господин Пейков? Загорски глас. Загорски, да го знам. Но, понеже много споделяте и много често споделяте
Костова, да. Да, опитаха се да... Най-добрият ми приятел ме подведе. Реално даде арсеник в ръцете на това мило девойче, което всъщност не искаше да ме убие. Значи, веднага казвам, не се връзвайте на колежката Костова, която обикновено ме предлага като сингъл. Като трофей. Няма от какво. Няма причина да ви е срам. Абсолютно. Абсолютно никаква. Мисля, че се справяте дори доста по-добре от нас. С говоренето всъщност. Сигурна съм. Чудесно е, че се справяте с това нещо. Че не позволявате то да ви бутне. Много правилно. Диана Костова, ти, която ми правиш такива реклами в ефир. На крака съм ти дошла. Къде ще се дърпаш, а? Трябва ли да ти се обадя по телефона? Как се казва, да извинявам? Здравей. Да. Еми да. Трябва да сте доволни, да се задоволите с това. Много... Сега. Не съм от София, не съм София Хореничка, но все пак. Нали? Много ви благодаря. Поздрави от нашия звукорежисьор, господин Пейков. Най-важното е, че сега в момента, след като аз опитвам да събера цялата червенина, която изплува на лицето ми, да, наистина. И се върза идеално с цвета на сакото ми, господин Пейков, маестро Лени Кравиц, Are you gonna go my way? Продължаваме в стрима във Фейсбук. Хареса ми как ти ми зададе въпрос. И не говорихме по него. Просто отиде. Той въпрос и тръгна. Окей. Добре, че не чувате. Средно статистически, по колко разговора водите на предаване? Един. Не съм сигурна дали това е добър знак или лош. Че имаме толкова много разговори тази вечер. Тази вечер. Я чакай аз малко да погледна отзад какво пише. Ехо, хора! Искаш ли да отворя? А да, питат хората кога пак ще... Ето, Ели нашата басистка, да, е написала, че реално кучетата всъщност изпитват депресия. Ели, ако искаш, може да ни се обадиш и да ни кажеш какво знаеш за кучешката депресия. А през това време, я чакайте да погледна какво друго има тук. Така. Аха. Също. Виждам един въпрос, на който ни питат кога пак ще правим концерт в София. Ето, обаче, пишеше всъщност кога ще разбием сцената. Проблемът е, че ние ще правим акустичен концерт, който най-много да ви депресираме. Но пак е концерт.
Може би не трябва да говори така, защото хората няма да дойдат. Елате, елате! Ще е много забавно между сълзи. Добре сте ни дошли. Добре сте ни дошли, да. Нищо де, но аз... Чакай, чакай, така, така, чакай, сега се виждам, че да се опитам да се настъня, да се наместя. Един момент. Не, чакай, добре, ще съм на стола. И, да, и, но сега ще го обявя, ще го кажа и в ефир, това нещо. Има още един час между другото. Ужас. Кошмар, кошмар. В който силно се надявам, че ще успеем този път да говорим за 2 часа. До сега ги готвим. Ужасно е. Виж, когато си, кога си толкова близо и носът изглежда голям. Да, защото фокусното разстояние. Всичко става заради фокусното разстояние. Може специално с доктор Стеф да покрием тази тема за фокусното разстояние. И защо когато си правите селфи от тук през ръка, носа винаги не изглежда много голяма, останалата част от лицето много малка. Да, не знам. Дори не знам за какво говоря в момента. Стига толкова. Аз може да почвам. Няма да говоря! Не. Трябва. Защо? Трябва. Ти, Диана Костова, която знам, че гледаш някъде там заради... Възседнах си стола. Това ще е момента, в който ще се видим как вам да изслагаме слушалките много бързо. Това е много, много, много ни разсейва, защото има страшно забавене, всъщност, от което е около 10 секунди. Даже виж тук соча. И сега тук соча и там соча. О, кога е забавно. Инсепшън. Това е късното шоу. Добре сте ни дошли. Правим терапия. Очевидно светосъм е Димитър Ганев, който... Има нужда. Явно. Според слушателите. Според слушателите. Аз нищо не съм казала. Нищо. Ти само подлежда. Думичка, да. Аз днес е 1 април и аз се забавлявам на твой гръб. Затова, моля ви, продължавайте да се обаждате и да сфотосвате господин Ганев на телефон 02963-5650, за да може аз да се забавлявам на негов гръб. Господин Беков, моля ви се, не вдигайте повече телефон. Това са пълни щуроти. Добре сте дошли в нашия стрим, добре сте дошли в нашото късно шоу. Очевидно терапевтичната 15 минутка беше посветена на мое име и очевидно прекалено много лични истории иска да разказвам в ефир. Кажи нещо за себе си. Бяхме започнали да обясня. А, добре, чакайте, не, добре. Всъщност... Давай! Така, сега е момента, в който мисълта обратно към центъра. Да. Така. Бяхме започнали да си говорим за това, че ти си бил в Берлин. Да. А аз в Мюнхен и за това, че учителката ти по немски в гимназията ти е писала петица заради, точно така, заради тенденциозното ти поведение, да, което значи, че си бил ироничен на немски език. Мисля, че аз всъщност никога не съм успяла да постигна толкова високо ниво, особено в гимназията, защото аз идвам от английската гимназия в Пловдив, което е всъщност според мен, значи противно на всякакви други казания, това е най-доброто училище и руската и математическата могат да имат много поздрави от мен тази вечер по радиото, по националния ефир. Но, въпреки това бих казала, че в момента, в който стъпих в Германия, всичките знания, които имах, мисля, че ми послужиха просто колкото да гледам телевизия, евентуално, и да разбирам половината от нещата. А какво точно, въпреки че съм сигурен, че поне 360 000 са ти го задавали този въпрос, какво точно прави емоционален, експресивен и, да, най-важното, емоционален човек в Германия? Чудесен въпрос, на който не мога да ти дам отговор, защото аз самата до ден днешен нямам отговор на този въпрос. Ти не захист ли си? Не съм, но може би моите родители са. Моите родители, да, като всички други родители, искаха да вземат най-правилното решение за мен. И да, това е стремежа. Смятам, че всъщност е много трудно да взимаш решения, които определят живота на трети човек. Много е трудно, защото ти се стараеш страшно много, но няма как, ти си човек, ти ще направиш грешки. Да. И винаги кога... трябва да взимаш решение. Трябва да взимаш решение. Така че те винаги са се опитвали да вземат най-правилните решения за мен, но
Но естествено винаги се допускат грешки в този момент, но аз бях в немската гимназия и още от малка знаех, че повече 50% мисля, че от моите си ученици заминаха да учат навън. И естествено и аз като тях, и това беше моето бъдеще, трябваше да замина да уча навън, при което да, заминах и въобще, само да ви кажа, че когато съм била на 18, съм била изключително неориентирана и въобще не знам какво ми се е случвало. Наистина. И когато заминах, изобщо не бях наясно защо заминавам, какво ще правя там, какво има там. Когато не си живял навън, дори да, знаеш, че хората говорят на друг език, но не осъзнаваш напълно, че менталитета, начинът им на живот, начинът им на мислене е тотално различен от твоя. От този, с който си свикнал до сега. Тъй като не може 18 години, нали, 19 да си живял на едно и също място и изведнъж отиваш там. Примерно, отиваш в Тайланд, ах, няма център. Как така няма център? Не мога да няма център. Аз цял живот е имал център. Цял живот съм се разхождал от центъра и ти сега ще ми кажеш, че аз не мога да се разхождам от центъра. Та така да отидох там и чак тогава осъзнах, че това място не е за мен. Мисля, че в Тайланд по-сходна емоционалност можеш да намериш, отколкото в Германия. Точно така. Там се чувствах много повече вкъщи, отколкото в Германия. Германия никога не успя. Този разговор, примесен с много космонавтика, спазваме за следващия час. Музика и малко новини. Малко вода. Спи водата. Желаеш ли вода? Много ме яд, че не ти направих чай. Имах силни планове, просто защото миналия път направих чай и си го изпих сама. И си каза, този път ще ти направя, като един истински ководещ, отговорен, ководещ, аз ще ти направя чай. И ще ти донеса и какво направих, нищо не направих. Сега пия от него вътре. Вече в ефира това ми не е поел ангажимент да преш мусака. О, това е ужасно. Май наистина го направих. Аз наистина го направих абсолютно. Защото докато сипваш си сол върху. Да, така е. Наистина правя чудесна мусака. Да. Нали, правя чудесна мусака. Може би, защото наистина имаме няколко опции. Може би, защото наистина правя чудесна мусака. Или съм правила толкова малко мусаки в живота си, да, че всъщност шанса да се получат добри е бил по-голям от шанса да бъдат лоши. Авангарден подход имаш към мусаката? Абсолютно не авангарден. Много класически, много старомоден като мен. Много. Абсолютно. Знаеш ли какво смятам аз, че е най-важното за една мусака? Да, съвсем сериозно. Това знам от майка ми. Да. Много благодаря. За което картофите трябва да се запичат. Една мусака изисква време. Значи не може да направиш бързо мусака. Това не е пържени типички. Въпреки че пържените типички, те изискват време, за да можеш първо да ги натиснеш в брашното, за да може да се дехидратират и като ги изпържиш, реално да станат наистина хрупкави. Така че да, но една мусака изисква много време. Не може да правиш бързо мусака. Тя се прави бавно, отнема много време. Затова картофите, след като ги обелиш, ги нарежеш ситно и ги вкусиш там с сол, нали, с там разните му работи, който каквото слага, не знам, not judging, го слагаш нали, вътре и го разбърваш. И докато не стане запеченко, реално моята мусака може да си я мажеш на филийка. Ей, това е. Аз точно така. В смисъл, толкова е крехка, разбираш, толкова е, просто толкова е всичко вътре в нея. Като масло, като не знам, много хубаво, много хубаво. Аз не обичам мусака, но си харесвам мусаката, по принцип. Да. Как можеш да правиш нещо толкова чудовищно добре и да го описваш по толкова сладък и вкусен начин, а реално да кажеш после, аз не обичам мусака. Така, това е също като с мюзикали. Това е много интересно, аз играя в мюзикали. Нали, обичам да играя в мюзикали. Огромно удоволствие за мен. Не задавай въпроса с мусаката. No to self. Така. Да. Много мразя да гледам мюзикъл. Не разбирам това изкуство. Аз не разбирам този жанр. Не го разбирам. Да, просто не знам. Можете, ела да гледаш ми той, ела! Не можеш! Иисус Христос Пръзвезда също задължително. Това са, Вита вече е поставен в опера Пловдив. Иисус Христос Суперзвезда очакваме, като отворим този оперен сезон, в Пловдив да го представим. Да. С чудесно. Много авангардно. Много харесвам режисьорката Веселка Кунчева. Константин Добройков, диригента. Пократителен. Диригент, онзи ден го сънувах, трябва да ти се обади косо да ти разкажа какви пократителни неща сънувах.
Да, нищо хубаво, нищо хубаво. Беше много притеснителен сън. Значи ще ви е успешен сезон. Да, точно така, да, да, да. Просто наистина. Май така за закономенността се нещо, нищо не разбира. Да. Да, да, да. Но да, така че мюзикалите, това, че можеш да правиш нещо добре, не значи, че ти харесва да го правиш. Или да гледаш как други хора го правят. Също е интересно. Да, не знам, при вас така ли е? При мен е така. Не знам, не, че, не, че тя е най-логичният човек, който познава. Ева, що да не... Да, всъщност да, това няма много логика в него. Mm. Аз си призная, това не е много логично. Mm. Да. Искаш да кажеш, че има нещо нелогично. Не. Не. Въпреки, че колкото повече мюзикли, колкото повече се интересувам и колкото повече навлизам в тази материя, толкова по-интересно ми става. Всъщност, защото има определени неща, за които започваш да гледаш и да следиш. И не гледаш просто, нали, цялостно какво си. Обръщаш внимание на детайли и ги сравняваш с други неща. Мисля, колкото повече задълбочени са ти знанията в дадена тематика, толкова по-интересна е тя за теб, когато слушаш някой друг да говори за нея. Така че, да, мисля, че може би една от причините, поради която не съм разбирала мюзикалите, е, че съм била невежа. Всъщност. Май това открихме. О, Боже. Между другото, колко често констатират хората, че си брутално интелигентен? Защото, не толкова често! Защото в момента с добро служене думи си измъхна от положение, в което... В което не съм логична, нали? Но беше интересно. Това беше интересно. Даже аз по едно време си казах, да, тя е логична. Съм много логична. Момент си казах, аз съм супер логична. Тя колко е? Интересното е, че членовете от бандата има различни моменти, в които са констатирали, че съм умна. Защото в началото, като ме видят... Плашещо умна си. Така ли? Не знам. Не мога да кажа за това. Но не смятам, че съм много глупава. Въпреки, че е имало ситуации, в които съм реагирала и съм постъпвала толкова глупаво, че сама не мога да си повярвам. Боже, имам страхотни истории, като например отидох да внеса едни пари, след което се окаже, че съм си внесла всичките пари още в самия момент и трябваше да ходя да си ги изтегля. Нямах оправдание за себе. Всички сме имали такава ситуация. Да, твърде много такива ситуации. Просто чудесно ли това, като онзи ден щяхме да ходим да тренираме навън, при което аз си взех маратонките, вървях цял ден с тях и понеже чантата ми е твърде малка, за да ги събере, през цялото време си ги държах под мишница. И след като 3 часа обикалях с маратонките, осъзнах, че ние ще тренираме навън. И на мен не ми трябват маратонки за вътре. И дори нямаше кой да обвиня. Нямаше на кой да се ядосам и да му кажа, ти, заради теб стана това. Ти си виновен. Сега трябва да направиш нещо, за да ми е хубаво, защото заради теб ми е гадно. Не, аз бях. Аз сама си го направих това. Еми, трябва да направиш нещо хубаво за самата себе си. Ето, това е много сложно. Това е много сложно. Да, да, да. Така че съм наблюдавала себе си в... да взимам и да правя безумно тъпи неща. Което мисля, че е едно от нещата, които най-много ме ядосва. Много мразя да правя тъпи неща и тъпи грешки. Тъпи грешки. Нали, като направиш някаква грешка, която е сложна и която е продиктувана от някаква емоция или нещо друго, окей, айде. Тъпи грешки. Много тежко. И в един момент се откриваш така, 5 дни по-късно под душа седиш. Или седмица по-късно в леглото в 3 часа и си такъв като. Да. Да. Не те напуска. Никога. Защото под душа е много, много гадно, когато се прави. Кажи ми нещо, в което ти си се почувствал тъп. Сподели се с мен. Ситуация, в която ти си се почувствал тъп. Много тъп. Моля те. Имам нужда. За да спра да се чувствам толкова тъпо. Значи, преди малко казах, че си плашещо умна и тя се чувствала тъпо обаче. Кажи ми. Кажи, сподели с мен сега. Кажи ми. Имам нужда. Почеши ми егото. Да ти почеш твоето его с... Мисля, ти като си свалиш значи, твоето, може да ще изпъкне. Преди малко, като ме светосаха в ефир... Много толкова ти смях. О, колко ти смях. Иначе я чувствах се супер. О, бе, толкова забавно. Оле, не знаете какво... Ако слушате какво се случва по радиото, защото телефонните разговори няма как да го чуете, тук беше вау. Ага. Беше много вау. Най-приятното, знаете ли кое? Има го като подкаст в Spotify и в SoundCloud.
Тече да се чувствам тъпо. Приятно ми. Кажи Митър Галев. Не, друга ситуация, на която не съм присъствал. Която заради твои собствени действия се е случило това. Ти си направил нещо, което осъзнаваш, че тъпо, такто понякога много... Аз смятам, че съм доста добър шофьор. Така е. Добър шофьор съм. Шивно на някакви хора, които казват, че съм припряна. Това не е така. Е, че карам стресо. В смисъл, аз и съм стресов човек. Цяло. Но, примерно, като знам, че направя някаква много тъпа маневра и някой среща се изнерви и го виждам как и аз съм така, като да, викам човек, да, абсолютно прав си. Аз го заслужавам това, давай. И просто го поглеждам тип като човек, знам, разбираш, аз се наказвам в момента сама себе си много повече, той съжалявам, знам, просто знам. И, го, и в интерес на истината хората дори така тръгват, нали, искат да кажат нещо, но като видят лицето ми и просто ски като, окей, тя е достатъчно наказана. Да, знам. Не можахме да чуем твоята история, в която... Не, само аз си казвам някакви. Кажи сега ти! Ето така се работи. Винаги трябва да имате добър звукорежисьор, който да ви спася от тесни ситуации. Аз това си... Още сме на една страна с теб. Аз за това си върви. Аз за това си върви на зеха да се звукорежисьор. Нищо, а сега ще запоставя ефир. А сега можеше да чуем каква е температурата по радио. Може да го гугълме. Защото в някакъв определен момент ще се наложи да ви... Че да си говорим за астрономия. И дали Кирана ще лети до Марс? Няма, взема. Що? Трябва съм много зле да ме взема. То малко е one way ти. Също да, може пък нарочно ще го направя. Ех, че готино. Професионал е си пусна. Може си пусна правилната музика. Това е късното шоу. Аз се прекръстих толкова много пъти тези 3 часа, а това е само третия час. Под прекръстих имам предвид, смених си имената, иначе не съм се кръстил. Може и да се прекръстя, защото тази дивотия, която очаквах да се случи в пълния аспект. Кирана е тук до мен, което за мен е огромно удоволствие. Може би най-прекрасният ко-водещ, който един човек може да си пожелае. Това го казваш само, защото съм до теб сега. А, така. Да те видим другия четвърт. Долна лъжа е. Линия Америка, Джеймс Браун. Сега ми разказваш. Сега ми разказваш история. Тъпа история, в която ти си се поставил сам. Остави го късната шоу с Димитър Ганев да си мине веднъж. Да се представя поне веднъж като себе си. Имаме ли време? За кое? Да ми разкажеш. Кое ти разкажеш? История. Тъпа. Да, в която ти си се почувствал тъпо. Аз ти дадох пример за моите. Не, винаги съм се чувствал толкова. Това е като когато бяхме в едно предаване по една телевизия. Е, така мога да казвам. Побити ли в Мармалад, това още не е излъчено. И там ти взимат телефона и пишат някакви неща. И аз бях заедно с Били Хлапето. И аз задавах телефона и Били Хлапето каза, че си го е забравил. Всички знаем как се забравят тези телефони. И само меме на Хендри. Ей, ако ме слушаш... Ах ти, маймуно! Да, да, така ти същата работа. Ти също точно като него постъпваш. Сам на мой гръб, вместо аз да се посмея на ваш, вие на мой. Кой се смя преди 10 минути? Ей! Да. Скрил съм се, за да не спирам стрима и да не ограбвам хората от това да видят какво ми се случва на мен. Извън ефир. Да. Да. Боже. Между другото някой какво? Някъде пише... Какво пише? Чакайте да погледам. Чакайте да видя. Какво пише? Може ли едно лайв изпълнение акапела мед за Юлия? Какво? Мед за ушите и очите си. Така. Така. О, не, къде изчезна? Така. Сега, а какво да е това лайв изпълнение? Какво да е? Та лампичка е ужасна. Да. Така, какво да ви спе? Какво да ви спе? Нали ужасно? Не бе, идеално е. Много ви блести нищо, не виждам, имам зелени. След малко ще ви отрежа, бе. Така ли? Да. Няма ли да трябва да ми спе нещо? Ще ни слушате на 9.45. Колко време има? Колко време има това приказно момиче? 2.32. Ма къде бе, цял мюзикъл мога да ви изкарам.
проблемът е, че трябва да изберем какво ще е това, което да изпълним. Аз най-интересното нещо, което успя да чуя, беше версията на Милкшейк, но нека да не е. Трудно ще стане, трябва ми тежката китара на папката и откачените саксофонистите Ели и барбанист. Без тях тази песен трудно ще стане, но мога да им изпея на слаба силност, това винаги върви. Добре. Кафирате твой. Чувам музиката от тук, чакай малко сега. Ето дръпнахме. Дош пада бавно с нея самота. Идва па, за да не съм сама. Да, добре разбра, защото даже тя е по-добра компания от теб сега. Но ти едва ли знаеш за това, нали трябва да си ту, за да го споделя. А те пак те няма и ако не греша, нямаш планове, които включват мен в тях. Хей, хей, е, хей, но къде си ти, когато се нуждая? Хей, хей. О, защо си ти това, което аз желая? Колко си на слабо чувствам, пак съм в ръцете ти. Как забравим всичко, щом гледам се в очите ти. Си на слабо чувствам, пак съм в ръцете ти. Забравим всичко. Колко си на слабо чувствам, пак съм в ръцете ти. Как забравим всичко, щом гледам се в очите ти. Си на слабо чувствам, пак съм в ръцете ти. Забравям всичко, забравям всичко, забравям всичко, забравям всичко, забравям те. Забравям, че тази песен ми е трудно да пея, като не съм се разпяла.